Привет от мен! Продължавам серията за видеята в Joomla, като в този урок ще вляза в тестове уебсайт vito.webseo.com в админ панела и ще покажа как можем, ползвайки T3 фреймворк, да изведем видео в менюто в Joomla. И така, за целта първо си създавам модул. Естествено, за да можем да направим това видео, би следвало да сме гледали и останалите видеа от серията едно по едно. Създавайки модул, HTML модул, вътре в него ще си вмъкна някакво клипче от YouTube, някое произволно. Сега ще си намеря някое подходящо. Например, ето това. След което си копирам адреса след равното, ето тези символи от YouTube. Тук мога да си въведа някакъв текст. Това не е задължително, а просто за да илюстрирам по-добре примера. След което пише отваряща так, така наречен YouTube. Въвеждам кода, затваряш так YouTube. Въвеждам си заглавие на модула. Ще го поставя в дясно, за да видя как името на позицията в дясно. Пиша наклонна черта. Въпросителен знак типи е равно на 1. Така Joomla визуализира включените модулни позиции. В нашия пример такава е модулната позиция Position 7. И така. Position 7. Ето го. В T3 бланк шаблона. Записвам и затварям. След което обновявам страницата. Отивам на самия сайт. И тук мога да видя, че ми се показва този код. Каква е причината за това? Записвам, обновявам. Вероятно разработчикът е изправил поддръжка на съдържание в модули. В такива случаи, в които желаем да вмъкнем външно съдържание, например клипове или и фреймове, можем да направим това с помощта на кода за вграждане в YouTube или в съответния друг уебсайт, от който желаем да вмъкнем съдържание. Ще си вмъкна някакво произволно видео с кода за вграждане. Ето тази песен на Бон Джови, например. Копирам си кода за вграждане. След което се връщам в админ панела, кликвам върху Tools, Source Code и поставям някъде между параграфите кодът. Сега остава да запиша, да обновя и в дясно вече ми се появява това видео. Сега по-интересната част е как да вмъкнем това видео горе в падащото меню. За целта записвам и затварям модула, след което отивам на Extensions Templates, отивам на T3 бланк шаблона, след което отварям опцията Mega Menu и ако искам да добавя елемента в име на меню, създавам някакво подменю, ще му променя широчината, нека да бъде 600 пиксела, нека да сме така щедри, след което остава да избера модула, това е този модул. Сега записвам. Обновявам, естествено. И сега посочвайки
Тук ще ми се появи този модул. Това позволява огромна гъвкаво, защото можем да вмъкваме абсолютно всичко. Ето това видео сега, като го кликна, то си работи без никакви проблеми. Тук може да има всякакви реклами, всякакви чудеси, никакви рестрикции няма. Бих могъл, ако искам, да вмъкна и друг модул, като за целта, какво трябва да направя? Ами, ще си добавя нов ред. Ето го новия ред. След което ще си избера модул, формата за вход, ето я нея. Записвам, обновявам, посочвам на менюто и вече в него виждам, че ми се появи формата за вход. И сега, ако искам, мога да вляза с някакво потребителско име и с някаква парола. Сега има и един друг, той не е проблем, но една особеност. Понякога бихме желали да визуализираме модула. Просто да включим модула, без той да се вижда в уебсайта. Как става това, сега ще обясня. Затварям шаблона, отивам на Extensions, Modules, създавам нов модул. Отново HTML-ски модул. Това, че HTML-ски, не означава, че ще пишем код в него, а че имаме възможност да пишем код в него. Но просто ще напиша някакви текстове, например текстов модул, айде. След което в дясно ще публикувам модула на някаква несъществуваща позиция, например Everest. Такава позиция не съм създал. Вътре ще си въведа някакъв текстов текст, така да е по-завъртяно. След което записвам и затварям, връщам се на сайта, обновявам и модулът не се вижда, няма го. Този модул, който тук що създадох, не се вижда. Той е включен, но не се вижда. Обаче, това, че не се вижда, не ми пречи аз да си го качвам някъде където искам. Например, в менюто. Отивам отново в шаблона, след което в мега меню. Кликвам, да кажем, на това меню. Създавам си падащо меню. Отново ще му вдигна широчината, защото така. Така искам. Въвеждам си широчина в пиксели, 420 пиксела мисля, че ще ми стигнат. След което остава да направя какво? Да кликна вътре в този ред, да си избера този текстов модул, да си го запиша и сега след като обновя, ето го, модулът се вижда. Това е модул в момента, не е част от... всъщност част от менюто е, но е... се визуализира посредством T3 фреймворк. Обаче в сайта не го виждаме никъде и няма как да го видим, защото модулната позиция, на която съм го насрочил, не съществува. Това е видеото за модулите в Joomla посредством T3 в менютата. T3 има огромна гъвкавост, по-нататък ще разгледаме някои други примери. Но за сега спираме до тук. Чао, чао от мен, до нови срещи!